Това беше нашия помощник по време на изграждането на новия покрив. Специализиран магазин за продажба и монтаж на покривни материали. На този обект с гордост ви го представям. Наблюдавате метален покрив тип метална керамида. Клиента се спря на най-добрия вариант, билка Grande Mat, чийто състав е в състава на метала с 275 грама цинк и 50 микрона покритие, чието показатели дават пълна 30 годишна гаранция. По време на тази гаранция, при евентуални наранявания на покритието, палене на боя или поява на корозия, за сметка на завода на вас ви се сменя целият покрив, като в разходите се включват и цената за труда. Погледнете какъв красив покрив сред природата на град Нови Искър. Ако имате необходимост от покривни материали или от ремонт, обадете ни се.